Здравейте! Има един екзистенциален въпрос, по който искам да ви споделя моите мисли. През 2026 година, в бума на AI, ако човек издаде детска книжка, да се гордее ли от факта, че е издал книга, или тактично да се замълчи в интернет? Това е моята книжка "Нурчо и тайнствената книга". Заедно с нея аз издавам една друга, която се казва "Ти сам чертаеш линиите в живота си". Разбира се, и двете са детски книжки. Логичният въпрос е: това AI генерирани ли са или не са? Ще ви разкажа сега малко повече за тази книга, която ми отне 7 години да я напиша. Защо ми отне 7 години ли? Първо, аз не съм професионален писател, аз съм си програмист, баща на 3 деца, обичам да тичам, разни такива неща и между другото се опитвам да пиша. И реших да пиша, защото като четях за Вълка и 7-те козлета и как козата разпорила търбуха на вълка, или как Хензел и Гретел баща им искал да ги изостави в гората, си казах, може да има една малко по-нормална детска книжка. И затова човек, като си повярва много, сяда и пише. Така че моята книжка не е AI генерирана съдържанието, мисля, че ще го разберете като я прочетете, но AI ми помогна да я илюстрирам. И затова именно чак сега вижда бял свят книжката, защото вече с тия AI модели става много лесно човек да генерира както съдържание, но и картинки да илюстрира и да получи бързо нещо, което преди беше страшно трудно. Така че директно на въпроса, първо, моята книга тази AI генерирана ли е? Не. Защо чак сега? Просто сега стана много лесно с AI. И да се гордее ли човек с книга в 2026 година? Човек може да се гордее с всичко, което смята за стойностно. Аз искрено се надявам ученици от 1 до 4 клас да имат тази книжка и да си я впишат в читателския дневник. Така че в серия от видеа ще ви разкажа всъщност как издадох книгата, как използвах Word, за да си я форматирам. И да, тя вече е факт. Така че гледайте!